Опорна точка ми е било винаги чувството за вътрешна свобода, която аз съм имал, въпреки че външно не съм я изразявал. Аз в себе си съм се чувствал свободен да мисля така, както аз си мисля. Дълбоко в себе си аз съм бил поданик на свободата. Свободата в мисленето. Аз съм владетел на едно царство, което никой не може да ми отнеме. Налитаха дълго към него нечестни борби и жестоки коварства. Невиждани воинства към крепостта му отправяха своите походи във ветровито и снежно време. Но аз си останах владетел на това царство и никой не може да ми го отнеме. Непристъпно е то. Непристъпни са неговите възвишения, непристъпна е неговата езерна дълбочина, непристъпни са неговото светло небе, затаило невидими облаци и неговите мрачни подземия с заключена светлина. Аз съм владетелят на това царство и никой не може да ми го отнеме. Аз от детството си до последния миг на живота си в него властвам и приемам в него всички обиди и всички сражения в него приемам, всички горещи страсти на сезоните, на снега, на суровите бури на времето. Аз оставам единствен владетел на това царство, което никой не може да ми отнеме. Пада дъжд, студ залепва и чупи високите клони на моите явори, светкавици остри пропукват синята глеч на небесата ми. Но сред тази студена природа, като на трон сред огромното царство на моите метафори, стоя и спокоен посрещам нашествията аз, най-богатият, най-независимият владетел на земята.